всички от група Енциклопедия и генеалогия Карлово, както и на всички зрители от Фейсбук, които гледат това предаване. Аз съм за първи път на живо на Фейсбук, но ми се стори, че е по-добре да бъда тук, отколкото на YouTube, тъй като всъщност тази група Енциклопедия и генеалогия на Карлово е изключително важна за мен, за моите изследвания и за моя интерес към Карлово. Само преди няколко дена, на 26-ти, почина моя баща, карловският художник Петър Николов. И днес, мислейки си какво мога да направя, за да го зарадвам най-много, реших, че може би точно това ще го зарадва най-много, ако започна по-често да споделям с вас моите научни занимания в областта на генеалогия и история на Карлово, а не да ги оставям само за публикации. И то много често писани на английски. Той никога не ми е казвал какво да правя и какво да не правя, но знам, че имаше една иерархия от ценности и аз винаги се съобразявах с тази иерархия от ценности и винаги ще се съобразявам с нея. Искам в началото да благодаря на кмета на Карловска община за съболезнователният адрес по повод на кончината на баща ми, който е изключително ценен за нашето семейство. Благодаря от сърце. Доктор Кавайванов. Също така на всички, които изразиха своите добри чувства и съболезнованията към мен, към брат ми, към всички близки на Фейсбук, тук в галерията и на първите посетители на тази изложба, която организирам в галерия Даниел, намираща се на улица Пазарна 3 в центъра на град Карлово, която също е един учебен и изследователски център на Академия Карлово. Тук идват моите ученици по английски, да им се извина, че вчера и днес нямаме уроци. И специално благодаря на госпожа Ганка Анкова, учителка по английски, и на нейния син Стефан Анков, които бяха първите, малко след 10 дойдоха и така своеобразно откриха изложбата, която е главно с картини на баща ми, но също така и с творби на брат ми Даниел Хитков и мои творби. Също малко по-късно дойде доктор Молов, който е семейен приятел, общински съветник. Моята прекрасна ученичка, отлична ученичка Сиянка с майка и с сестра. И благодаря, Сиянче, за прекрасната роза, която донесе. Както и на Клара, на Катя и на всички, които тепърва ще дойдат. Добре дошли в галерия Даниел. Тя ще бъде отворена всеки ден от 10 до 6 часа. Ако има някакви изменения за определени часове, ще бъде съобщено на страницата на галерията на Фейсбук. Днешното кратко предаване е посветено на един карловец, който се казва Стефан Петков Добрев. Този документ, заедно с още няколко, ще бъдат публикувани след края на това предаване на страницата на Енциклопедия и генеалогия на Карлово. Това е един от моите герои. Аз смятам, че Карлово има една изключително ценна история. Извинявайте за моя глас, зимно време. Дори преди години, когато дойдох в Карлово, след като защитих дисертацията си, аз работих денонощно, за да докажа на карловци, че не е единствено Васил Левски. Той е най-голямата ни светиня и ние се гордеем да бъдем негови културни наследници, но не е той единствената ценност на Карлово, най-голяма. И имах щастието да открия едно изключително важно за праисторията ранно бронзово селище край Дъбени, което стана световно известно по-късно. До него бе намерено и дъбенското злато. А сега с заниманията си по генеалогия ми се иска да
подчертая, че всъщност историята винаги е историята на общността. Че всички ние сме герои в тази история и генеалогията е точно тази, която ни помага да откриваме всички нас като герои. И така един от моите герои е този Стефан, на който много ще се радвам, ако открием тук негови наследници. И затова аз се спрях на него, тъй като той е един от малцината от Карлово, които имигрират в Америка през 1914 година и който всъщност оставя в дома си семейство. Това е съпругата му Велика и неговите деца Петро и Делка. Петро е роден 1913 година, а Делка е родена 1909 година. За съжаление обаче той споделя съдбата на повечето българи, които не могат да намерят работа, за да осигурят спестявания и да доведат и семействата си в Америка. Казвам да доведат, тъй като аз живях 20 години и все още така се чувствам, нали, като българка и американка, която пише и от гледна точка на Америка, т.е. да заведат своите семейства в Америка. И в този случай е една човешка драма. Всъщност 1930 година съпругата му почива, но той все още е в Съединените американски щати. И през 1938 година подава декларация да стане гражданин на Съединените американски щати. Този тип документи са изключително важни за генеалогията, за историята и за генеалогията на по-ново време в Карлово, тъй като в тях ние понякога имаме данни, които ги нямаме в България. Така, например, Стефан е роден 1886 година и то дори знаем датата 10 юли и много малко е вероятно да намерим църковен извор, който всъщност да ни даде тази ранна дата. Т.е. дори и да открием рождените дати на неговите деца, всъщност този американски извор ни дава единственият източник за рождената дата на Стефан, на Карловеца Стефан, който отива да търси щастието си в Америка. А вие много добре знаете, че всъщност в началото на 20 век тук на Балканите идват много фирми, които се опитват да наемат работници за Съединените американски щати. Не всички българи всъщност ги приемат. Някои от българите ги връщат от Америка, дори само поради факта, че външно те не им изглеждат така достатъчно надежни да нямат проблеми с тях в Америка. Така че Стефан е един от щастливците, който не само, че е бил приет от компанията, но и успява да отиде в Америка, но и в същото време един от тези ранни имигранти, които са били много лошо заплащани и които, за разлика от гърците, за разлика от италианците, не успяват. Заповядайте, аз съм на живо на Фейсбук. Благодаря ви, Ники. Да, благодаря ви. И той всъщност, това е един почитател и на баща ми и колекционер. Ела, ако обичаш за малко, заповядай, ние сме на живо на Фейсбук, да се представиш. Заповядай. Здрасти. На всички приятели на Фейсбук. Това е енциклопедия и генеалогия на Карлово. Много ти благодаря, че в този момент, макар и повода да е толкова тъжен. Неприятен, да. Аз само ще приключа с този случай. Добре. И ще продължим с вас разговора. И така, Стефан всъщност остава в Америка, съпругата му остава в България, умира 1930 година, но аз дълбоко се надявам тези, които гледат това предаване или които ще видят това предаване, особено карловци, а може би и не от Карлово, по някакъв начин да се опитат да си спомнят
дали имат някакъв спомен за американски, за български нали, имигрант в Америка, който е бил в Америка. Аз намерих благодарение на тези извори своя чичо на баща ми и бях много щастлива и оказа се, че има много интересни неща, които ние не знаем. Например, това, че понякога дълголетието е една традиция в целия род. И този чичо на баща ми, той почина над 90 години, бъдейки някъде 92 и 93 години. Баща ми на 92 години, неговите родители на 92-93 години. Занимавах се също с имигранти от Велико Търново и това беше също много интересно за мене, че и от двете страни на океана в България наследниците на тези ранни имигранти се занимават и то много успешно с политика, както и в Америка. Дори един от наследниците се опитваше да стане сенатор. Така че културната генеалогия, която е една от моите тесни специалности, е една нова дисциплина. Тя се занимава с културната еволюция, която започва да набира скорост, тъй като ние установяваме ограниченията на генетиката и по тази причина откриването на далечни роднински връзки, на такива на пръв поглед независими съдби и събирането на отделните факти ни помага да разберем много и за културната генетика, и за теорията, и за възможностите за откриването на пътища на развитието на човека, на неговата същност, на неговата идентичност, в насоки, в които ние, учените, все още дори не сме мислили и се изненадваме всеки ден с нови проблеми и с нови въпроси. И така, карловци, ако смятате, че можете по някакъв начин да помогнете, да открием наследниците на Стефан Петков Добрев, който остава в Карлово, и тук специално в документа от 1938 година пише, че те са в България. Те са останали неговите деца Петро и Делка, родени 1913 и 1909 година, тук в Карлово. Ако смятате, че имате някакви данни, заповядайте на улица Пазарна, номер 3 в галерия Даниел и Академия Карлово, да споделите с мене. Както вие сте винаги добре дошли и с ваши данни за генеалогията, с ваши въпроси, как да правите генеалогия. Аз, разбира се, ще се включвам вече по-често и по-често, тъй като смятам, че тази връзка ще ни помогне ние като общност да напишем нашата истинска история, която все още е само една бяла страница. А това е историята и генеалогията на Карловската общност, която е една глобална общност. Карловци са в целия свят. И нашите предци, и нашите съвременници във всички къщета на света. Ние сме една гордост за България, не само като културни наследници на Васил Левски, но и с нашите дела. И се надявам, че с тази обща история също ще зарадваме не само покойният вече баща, но който отдавна прегърна вечността със своето творчество, но и всички, които милеят за Карлово. До нови срещи, до чуване!